Здрасти, аз съм Смърфи. Това е шоуто да се развеселим с Тапака. Аз съм Смърфи, т.е. Тапака. Днеска ще готвим суфле с нещо, което не знам как се казва. Първо да сложим лава за малко цвят. Така. После паяджина за малко старомодност. После огън за малко парене. Кейк за малко вкус. Портал да се телепортира. Не знам какво е това, но ще го сложа. Яйца от дракон за драконово суфле. Запалка. Така. После ще сложим много други неща, които не знам дали наистина трябват. Така, и тя ще ви покажа. Имам много неща, които да сложа. Да, това. И чакай малко, готови сме. Сега сложим малко ябълки. Как така? Ей, ябълките ми! Всичко да ми замахни. На момента, всичко. Добре. Сега ще вземем още съставки. Искам малко написана... Не, искам и цяла. Искам малко написана книга, сигнализатор. Къде е мъртвата риба? Да, ето е мъртвата риба. Яйца. Още нещо липсва, но не мога да се сетя какво е, така че... Да, сетих са. Ендер перли. И топка с луз. И ендер перли. И малко блестяща земя, така. Написаните книги, за да можем да пишем ястието. Сигнализатора, за да е лазерно хубаво ястието. Мъртвата риба за малко аромат. Яйцата за извикване на кокошки. Топките с луз за... не знам нещо. Така. Ендер перлите, за да се телепортира ястието. Блестящите дини, за да се чупят зъбите хората. Така, ястието е готово. Сега остава само да запалим грила. Добре, сега ще го запаля. И ще стане страхотно ястие. Така. Взимам тези съставки. Слагам тук, не знам каквото да е това там. Така, после го запалвам. И грила е запален. Сега малко ще поизчакаме. И след малко ще се върна. Добре, пръщаме се отново. Как върви ястието? Сега ще отпия. Много съм прост! Завари кухнята! Сега ще отпия малко от ястието. Страхотно е! Има мирис на мъртвост. Че е страхотно. Вкусът е на малко слуз. Супер направо. Ще отида малко да се разходя, докато ястието изцяло стане готово. Ще си изкъпя малко в лавата. Хубаво изкъпан беше. Така, връщам се. Куде да? Кухнята ми! Скоти голямо бюджет! Бюджета за тази кухня беше доста голям. Веднага ще донеса пожарогасител. Чакай, аз имам. Идвам, кухнички моя! Спасих си кухнята, ура! Така. Епизодът още продължава, защото няма начин да е толкова кратък. Има още две детали. Много се чудя точно какво беше. Да, сетих се. Трябва сега да сготвим другото ястие, което се нарича смърфова супа. Ще ви хареса, много е вкусно. Аз съм включил в супата. Не мога да ви кажа рецептата. Така. Ще вляза по друг начин. Кухнята ми! Къш вода. Тъпа вода. Къш. Така. Макар че кухнята ми е пострадала, ще приготвим смърфово зомбово ястие. Първо, трябва да прибавите най-важните съставки. Все едно, там нещо трябва да прибавите. Там просто прибавите нещо за аромат, мирис, вкус, телепортация и там каквото и да е. Така, за това ястие са нужни най-важните съставки.
Ендерман, пещерен паяк, крипър, прасе, паяк, зомби, оцелот, вълк и най-важното пламък. Така. Да събера нещата. Първо слагаме малко такова. Какво стана? Хора, нещо ми се случи. И това не ми харесва. Аз летя. Това е гадно. Добре, сега да сложим първо малко крипърско месо. Знам, че крипърите обикновено няма смисъл, но... Така, малко крипърщина. После малко от това. Вижте как подскача. Рит. Аре, хвърлям много. От всичко хвърляме. И най-важната съставка за това ястие съм самият аз. Така. Сега ще се опека здравата. Ей, крилата изгасем. Пуф, не мога да се изпека така. Добре, готово да запали крила пол. Готово. Сега ще се изпека. Скоро ще опитам от самия себе си. Ей, Ани. Вкусно ще. Ще изчакаме малко време, за да се изпека хубаво, защото за това ястие е нужно хубав изпечен смърв. Аз съм смърв. По-точно съм смърви. Ето ма. Сега се изпека хубавичка. Много хубавичка. Това ястие ще стане просто превъзходно. Добре, достатъчно се пекох. Сега ще опитам от самия себе си. О, има вкус на червата на смърв. Тоест на моите черва. И това беше краят на епизода такова. Не му помня името, така че чао.